Здравейте, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Въпрос от Раустин Георгиев, свързан с евентуална раздяла между Шарл Люклер и Ферари. Дали няма да се стигне до нея след всичко това, което става през тази година в Формула 1? Честно казано, най-краткият отговор е едва ли. По-скоро Шарл Люклер е бъдещето на Ферари. И при всички случаи, според мен, ще трябва да се измине един път, в който и той самия да натрупа опит, отбора да започне да работи по един малко по-добър начин, колата да се подобри и евентуално съвместно Шарл Люклер и Ферари да постигнат по-големи успехи в някакво близко или по-далечно бъдеще. Не смятам, че отношенията между, примерно, Матия Биното, шефа на Ферари, и Шарл Люклер се увреждат по някакъв начин от някои стратегически решения, които взима Скудерията. Защото, да, окей, объркаха квалификацията в Монте-Карло, но в същото време самия Шарл допусна грешки в квалификациите в Испания, преди това в Баку. И ако почнат да прехвърлят вината един към друг, няма да има никакъв резултат, според мен. Просто трябва да премине известен период, в който този шок от невъзможността да постигне добри резултати след това, което стана през тестовете, отмине, отбора се подреди и заработи по-добре. И дори да е следващата, по-следващата година, вече с новите правила, с новия формат изобщо на Формула 1 от 2021 година, могат да имат съвместно бъдеще и си мисля, че почти сигурно ще е този вариант. В много по-голяма степен това ще се случи, отколкото изведнъж да се стигне до някакъв раздор и раздяла между Ферари и Шарл Люклер. Във Формула 1 всъщност никога нищо не е ясно, но трудно ми е да си представя, че примерно ще настъпи някакъв разлив и да речем Шарл ще отиде на местото на Льюис Хамилтън в Мерцедес. Още повече, че самия Хамилтън вече няколко пъти много директно и категорично заяви, че няма намерение да се разделя с Формула 1. Същото, впрочем, е изказването от последните дни от Гран-при на Канада и на Себастиан Фетел. Така че по-скоро нещата ще останат така, но просто ще улегнат и ще дадат по-добри резултати. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.